Нека да видим, предлагам ти и самата нея. Неповторимата Валя Балканска. За мен ти си легенда. Влизай в асансьора. Смятам, че ще изпратиш в космос. Заповядай, Звезди. Вижте какво нещо е. Легенда, уникален певец и вижте с какво притеснение влиза в този асансьор, дами и господа. Дами и господа, от тук тръгва рок-легендата Звезди, за да покрои сцената като родопчанката, която е здраво стъпила на земята, но гласът ти лети в космоса, великата, неповторимата, единствена Валя Балканска! Дами и господа, да си представите какъв огромен респект изпитва Звезди към Валя Балканска. Ще ви кажа, че през ума му мина дори да се откаже от имитацията тази вечер. Но в името на шоу той положи неимоверни усилия и въпреки притеснението си излиза пред вас тази вечер. Напомням ви, че Валя Балканска никога до този момент не е била имитирана от мъж, камо ли от рокаджия. Затова нека да подкрепим с много силни аплодисменти Звезди в образа на Валя Балканска. Браво, Звезди! Браво! Аплодисменти за Гайдара Светло Жилев. И силния... Благодарим ти. Благодарим ти. И силния аплодисмент за този истински мъж. Легенда на българския рок Звезди.
Ако смятате, че Звезди заслужава победата, гласувайте за имитацията му в нова Play Up. Звезди, знаех твоята дилема преди това, аз си съобщих как се чувстваш сега в момента. Пак толкова зле. Напротив. Как се справи според теб? Абсолютно неправилно. Не, сега искам, ако може земята да се разтвори, аз да потъна и да се затвори, вие продължавате. Да го подприм с аплодисменти. Заслужава. Много трудна задача. Може ли да кажа? Да. Преди журито, защото после се разправяте с тях, аз искам да кажа, че за 13 години това е най-късата клечка, която може да се падне, защото Валя Балканска е имитирана тук няколко пъти от жени. Мъж никога, защото според мен това е абсолютно невъзможна задача. Звезди, ти според мен имаше право да кажеш, няма дори да опитам, но ти опита, за което е била. Казвам просто, че това е наистина невъзможна задача. Респект. Да чуем уважаемото жури. Хилда? Изключително, наистина, невероятно впечатление ми направи това, че си се постарал толкова много за една наистина непосилна задача. Това беше, ние заедно с теб изживявахме цялото това нещо, което ти коства изпълнението на тази песен, за което наистина искам да те поздравя, защото аз, например, за подобно нещо директно бих се отказала и никога не бих... няма да излеза, просто няма да излеза, ти го направи и... поклонна ми за това. Господин Киров, кратичко само. Къса, не къса клечка няма никакво значение, защото Звезди е голям артист. Защо е голям артист? Защото никога няма да се обърне и да каже не, аз няма да мога да го направя, това няма да мога. Той, ако беше друг човек, нямаше да има рок-музика в България. Затова си позволява да прави и да поема всяко предизвикателство, което има пред себе си. Ева за коража и за силата, която до последен ден в днешно време показваш оная сила, която се показва винаги във времето. Аплодисменти, Звезди, независимо от изпълнението. Ако смятате, че Звезди заслужава вашата подкрепа, подкрепете го на приложението Нова Плей. Звезди, още веднъж браво, заповядай. Силни аплодисменти за него. Нормално. Уважаеми